Упражнение за емпатия към себе си. Здравейте! Искам сега да ви поканя да направим заедно упражнение за емпатия към себе си, което аз избирам да правя почти всяка сутрин. То е с две кратки стъпки и аз ще ви преводя да минем заедно през тях. Поканвам ви първо да вземем някое спокойно място и в рамките на 1 минута да наблюдаваме тялото си. Какво усещаме? Може би стягане в челюстта, може би болка в главата, може би напрежение в рамената, може би нещо друго. Може да затворите очи, може да сложите ръце тук на гърдите, да поемете дълбок въздух, може да издишате само през носа и да наблюдавате какви са усещанията в моето тяло. Сега може да си запишете това, което сте наблюдавали. Може да го напишете в коментар, ако искате. След което отново поемаме дълбоко въздух. Опитвайте се да издишате само през носа. И си задаваме въпроса: кое е толкова важно за мен, че моето тяло по този начин ми го съобщава? Останете с този въпрос. Кое е толкова важно за мен? Ако имате нужда от повече време, може да направите отново това видео, като сложите пауза. Следващата стъпка, ако желаете, може да отворите нашия списък с чувства и нужди и тези неща, които сте открили, да ги преведете в езика на ненасилствената комуникация, чувствата и нуждите. Зад това усещане, което наблюдавате в тялото, какво чувство има? Зад това, което е толкова важно за вас, как се нарича? Каква е нуждата, която е зад него? Ако искате, напишете ми коментари, ще ви изпратя отдолу линк към чувствата и нуждите. Напишете как ви се отрази това упражнение. Приятен ден!